Здравейте отново от ефира на радио Стара Загора. Продължава предаването Репортер. Днес излъчваме от Димитровград. Изключително ми е приятно да кажа добро утро и добре дошла на Мис България 2024 година Симона Петрова. Добро утро! На мен ми е изключително приятно също да проведем един разговор. Благодаря, че ме включихте в Програмата днес и ние много ви благодарим, че имаме честа да разговаряме с най-красивата жена за миналата година и всъщност последната Мис България, която е родом от Димитровград. Точно това. То май Димитровград за първи път има Мис България, въпреки че едно проучване има от 80-те години още, че Димитровградчанки са на второ място по красота в България след Варна. Знаеш ли, чувала ли си нещо такова? Попадало ми е като информация, да. Но често казано, специално свързано с конкурса, тъй като все пак аз представях не само моят роден град Димитровград, ами и област Хасково. И всъщност това, което направихме като проучване назад във времето, беше, че още в началото, когато е стартирало провеждането на този конкурс, една от първите Мис България била всъщност от Хасково, което е било през далечната 1980 и ще ви излъжа и някоя година. И всъщност след това е нямало представителка на област Хасково, която да е била носителка, нали, на тази титла. Но излиза, че ти си първата от Димитровград. Да. Първата от Димитровград и втората от област Хасково, така да го кажем. Да, в историята така. Не само красиви, но и умни са димитровградчанки. Такава е нашата събеседничка. Изключително добра, интересна и много благородна инициатива има тя и затова е дошла тук да ни я сподели по-подробно. Направо на вас оставям да разкажете, Симона, за нея. Да, значи точно преди няколко дни, миналата седмица в сряда, официално стартирах националната дарителска кампания, за която обявих още непосредствено след конкурса, който се проведе януари месец. Но я стартирах в момента вече с огромен ентусиазъм и искам да ви споделя също за нея. Тя е свързана с закупуване и оборудване на автоматични външни дефибрилатори за всяко българско училище. Така, знам, че целта е доста амбициозна, но смятам, че не е непостижима. Как ви хрумна точно дефибрилатори в училищата? Защо? После ще поговорим и за вашето образование, което получавате в момента, висшето образование. Но това е свързано с медицина, по-далече сте от тази тема. Как се сетихте? Защо това? Всъщност ще излъжа, ако кажа, че не съм водена от лично преживяване и лично преживяване не стои зад идеята именно да стартирам с тази кампания, тъй като това преживяване така ми напомня колко всъщност крехък е живота и колко важна е навременната помощ. Но пък в никакъв случай не искам личната ми трагедия да бъде фокус на самата кампания, а по-скоро искам да дам гласност на тази тема, специално свързана с дефибрилаторите, тъй като в цял свят и в Европа като цяло по-генерално тези апарати присъстват навсякъде на обществени места, където има струпване на повече хора, било то в училища, в спортни зали, дори в бензиностанции ги има, така че наистина смятам, че е изключително важно наличието им в училищата, където всъщност към момента в България те са 2331 са училищата в България, като това са от подготвителни групи от 1 до 12 клас учениците са около 720 хиляди, което означава, че са 720 хиляди детски животи, които са могат да бъдат спасени при необходимост. Споменахте личната ви трагедия, лично преживяване. Тя може да бъде една добра илюстрация, всъщност в частния случай, от вас преживения случай, да бъде добра илюстрация и да аргументира защо трябва
да има тези дефибрилатори всъщност в училищата? Да, и въпреки това Какви ситуации? Какво може да стане? Значи самият уред, той се използва, когато настъпи, не дай си Боже, сърдечен арест. Като тук искам да кажа, че тъй като все пак аз не съм специалист, не мога да говоря така с точна Термини, конкретика и медицински. Не е термини необходимо, по темата, не е да. необходимо дори. Но по статистиката сочи, че от сърдечен арест в България умират над 10 000 души годишно. И всъщност никой не е застрахован от получаване на сърдечен арест. Независимо дали са в добро физическо здраве, дали са жени, мъже, т.е. независимо от пола, от възрастта, дали са деца. Това няма абсолютно никакво значение, тъй като над всъщност 60% от хората имат някакви странични фактори, които го провокират, но най-често, съжаление, първия симптом, видим, който проявяват е именно спирането на сърцето, внезапно спиране на сърцето. И при наличие на такъв уред, когато се направи дефибрилация от първите от 3 до 5 минути, те са най-важни, защото шансовете за оцеляване се увеличават с до 70%, което е сравнително много. И всъщност идеята ми беше с това леко отклонение да кажа, че именно за това децата също реално може да влезнат в тази група на застрашени, така да го кажем, от получаване на сърдечен арест. Но не разбра ли, че ден след като ти откри кампанията в твоето училище, то е и мое Да. училище, природо-математическата гимназия, разбра ли, че депутатите промениха закона и точно това въведаха, да има дефибрилатори. Тоест, искам да кажа с това, че твоята кампания е започна, ти събираш средства, но депутатите на практика приеха закон, който ще осигури, може би, много, не знам точно в колко училища, но ще осигури. Срок има ли, Христо? Кога обаче? Ами, Държавата само го те го но приеха кога ще на се закона, реализира? но Де кога факто, ще се най-вероятно реализира? кампанията на Симона ще изпревари. Да, тя със сигурност се изпревари, но ти разбра ли го това и ако си го разбрала, така по-добре ли ти се почувства? Ами със сигурност беше в един така огромен плюс, който дойде ден точно преди да обявя и стартирам официално кампанията. Разбра, че си на правилния път, напипала си Да, точно така, важна само че тема. всъщност това, което те приеха на първо четене, всъщност беше не точно осигуряването на самите дефибрилатори, а по-скоро промяна в Закона за здравето, който до момента гласеше, имаше така леко объркване настъпваше при него, тъй като до момента гласеше, че при първа помощ немедицинско лице, ако използва машина при оказване на първа помощ, може да подлежи на наказание, което се тълкуваше, нали, доста така с двузначни. Притеснително беше, хубаво ще има дефибрилатори, ама кой пък ще ги използва след като закона ограничава немедицинско лице, а не всяко учебно заведение, за съжаление, има на щат такова лице. такова медицинско лице. Всъщност идеята на самия дефибратор е, че той е напълно автоматичен. Също така говори на български, т.е. командите му са на български, отделно има и илюстрации, с които използването му е наистина изключително улеснено. И реално всеки, който е преминал курс за използването, обучение за използването на уреда, би следвало да може да го използва спокойно, без някакви притеснения. И точно това всъщност те приеха на първо четене промяна в този закон, за да може все пак и немедицинско лице добросъвестно при оказване на първа помощ да може да използва такъв дефибрилатор, без притеснение от някакво последващо наказание. 2300, извинявай, Христо, 2331 училища. И това и бройката на дефибрилаторите. Да. Каква е сумата, която трябва да се събере? Ами сумата е доста така наистина амбициозна. Аз мога да кажа, че е над 10 милиона, което не искам да го казвам в същото време, тъй като по някакъв начин да не прозвучи демотивиращо на обществото, тъй като наистина говорим за една доста огромна сума. А имаш ли представа как започна кампанията? Това щях да те питам и ще те замоля да оправим грешката, която се случи след кампанията. Ти кажи на слушателите
къде могат да даряват, защото стана една грешка в кампанията по сметките. Да, точно Къде и така, за тук което нека да се още веднъж поправим. тук е моментът наистина да се извиня искрено на всеки един за това, за този, всъщност то стана технически проблем с Точно сметката, така, да. която първоначално беше обявена, за което се извинявам. Напълно заставам зад това нещо, но пък смятам, че така доста своевременно реагирахме и успяхме да овладеем ситуацията преди повече хора да са дарили към предходната сметка. В момента този проблем е изяснен. Сметката е една на Фондация Подари усмивка, с която се партнираме по кампанията. И тя е обявена на страничките на самата кампания Спаси живот. В Фейсбук и в Инстаграм всеки, който желая, може да Нека намери хората повече да го знаят информация. това, защото така Да. или иначе измамите са много и да не стане, Така е, а, да. Точно този ефект искахме да да не стане избегнем. дефект. Да, точно така. И да бъдат хората скептични и притеснени заради Да. измамите. А иначе имаш ли за които представа? споделих. Има ли много хора, които започнаха, които поеха инициативата ти? Така, Ами, имаш ли представа? към момента мога да кажа, че наистина и съм щастлива да го кажа, че има хора, които наистина още в самото начало при стартирането дариха към кампанията. Така че имаме, мога да кажа смело, че имаме своите първи дарители. Колко средства са събрани за седмица от обявяването на кампанията? Ами, Яснота. От обявяването на кампанията до момента има събрани около 600 лева са на този момент, като всъщност преди няколко дни в неделя тук в Димитровград в спортна зала Младост се проведе Димитровград Open Judo. Така едно състезание по джудо, на което аз имах честта което имах честта да открия и също да запозная хората с самата кампания. И поставихме дарителска кутия там, от която също събрахме средства за кампанията. Да търсиш парите от кмета. Кмета обеща на откриването, че той също ще стане дарител в двора на училището, го обеща, така че ще ги търсим тия пари от Не, него. разбира се, те всъщност не да ги търсим, те са факт, но когато стана всичко това с самата сметка, за това просто се забавиха някои от дарителите, които бяха първоначално постъпили, но със сигурност парите ще постъпят в най-близки дни. Все още малко са събрани средствата, затова и сега, чрез ефира на Радио Стара Загора, обърни се към нашите слушатели. Защо да дарят, защо да го направят? Обръщам се към всички слушатели. Наистина ще бъда, и не само аз, всички, които стоим зад кампанията, ще бъдем изключително благодарни, ако всеки един се включи с каквото и колкото може. Всички имаме деца, които изпращаме на училище. И Именно. една идея по-спокойна. Ще бъдем по-спокойни, а все пак в училищната среда работят учители, служители, така че 720 хиляди са само учениците. Отделно става въпрос за доста учители и служители, които работят в училищната среда. И наистина смятам, че наличието на такъв уред би направило наистина училищата по-сигурно и по-спокойно място за нашите деца. Не е лека короната на Мис България. Не е лека короната, никак. Симона се е заела с доста амбициозна задача, но пак казвам, хуманна задача, която действително има резон да бъде изпълнена с помощта, разбира се, на всички нас. Едни 5 лева за всеки един от Абсолютно. хората, които живеят на територията на тази наша държава. Абсолютно, с малки крачки към прогреса, както са казали. И силно се надявам в най-скоро време да можем да се похвалим, че сме закупили и поставили първият дефибрилатор. Успех пожелаваме и ние от Радио Стара Загора на твоята кампания. Кажи ни сега на финала на нашия разговор и разбира се и на финала на самото предаване на изнесеното ни студио от Димитровград. Коя е Симона Петрова? Ами, Симона Петрова, всъщност аз доста така... Когато трябва да говоря в трето лице за себе си, ми е доста трудно, но пък
Това, което мога да кажа като повече информация за себе си е, че в момента завърших първи курс в Техническия университет в град София с специалност софтуерно инженерство. Като всъщност тук в моят роден град Димитровград съм завършила природо-математическата гимназия с профил математика и информатика. И именно заради това се насочих и към тази специалност за висшето ми образование. Доволна съм от избора си и се надявам да мога да се реализирам успешно в тази сфера. Хубаво е да си млад човек в най-младия град на България. Ами, няма как да кажа, че не е хубаво. Наистина, все пак аз съм изключително и благодарна на тази основа, която ми даде моят град, моето училище, личността, която се изградих. И наистина съм горда, че именно това Димитровград е моят роден град. Един въпрос. Даваш ли си сметка, че в момента развенчаваш митовете за миските в България? Да, от една страна да, и смятам, че всъщност това би трябвало да е примера, тъй като короната, тя преди всичко, дали самата титла, тя трябва да е отговорност. И самата и носителка да дава пример чрез нея. Затова и аз се насочих към нещо значимо и важно, като кампанията Спаси живот. Защото смятам, че наистина е от огромно значение да даваме подобен пример на младите хора и на обществото като цяло. Много ти благодарим, че беше и наш, и на слушателите на Радио Стара Аз Загора. също ви благодаря. Чрез това изнесено студио гост в предаването репортер тази сутрин. Само преди да закрием, нека да кажем на нашите слушатели, които са от Димитровград, или пък днес, ако имате възможност да гостувате на този хубав, макар и малък град, че тази вечер от 19 часа на Централната градска алея почитателите на джаза ще могат да се насладят на концерт на акустично джаз трио и приятели. С него ще бъде закрито и 18-то издание на фестивала Късче лято 2025. А сега вече е време да закриваме предаването Репортер, колкото и да сме на хубаво място. То беше посветено на Димитровград днес. Изданието му осъществихме от изнесеното студио на Радио Стара Загора със съдействието на инженерите Живко Нанев и Емил Енчев. Музиката на пулта избираше звукорежисьорът Красимир Кръстев. До чуване и до нови срещи в ефира от мен Христо Христов. И от мен Зорница Семерджиева. Приятен и спокоен ден. Бъдете здрави и останете с програмата на Радио Стара Загора. Точно в 10 са новините с Николета Петрова.